Здравейте отново, уважаеми зрители на телевизия Европа. Аз съм Георги Харизанов. Вие сте с трета част на седмично политическо предаване Реакция, копродукция на телевизия Европа и Институт за диаспора политика, където заедно с доктор Мартин Табаков, доктор Станислав Станев и Симеон Попов продължаваме да си говорим за политика. Във втората част на предаването стана дума за последните събития, всички от тях положителни около Република Северна Македония, българския национален интерес, както и кои уж приятели, уж хора от едно политическо семейство с управляващото в България правителство провеждат устойчива и, за съжаление, агресивна антибългарска политика в последните години, но излизайки от казусът само със Северна Македония и поглеждайки по-цялостно към Балканския полуостров, към процесите, които тъкат и в Албания, и в Косово, и в Сърбия, едно от нещата, които охарактеризира 2018 година. Безспорно събитието на годината е председателството от страна на България на Съвета на Европейския съюз, но и едно от нещата, които охарактеризира тази година е, може би, окончателното налагане, колкото и нескромно да звучи, на България като регионален лидер на Балкански полуостров и като страна, която задава тона на европейската политика на Балканите. Първо, която е проводник, лоялен и сериозен, солиден проводник на европейската политика на Балканите, и второ, успява в немалка част да моделира събитията с силно политическо лидерство, и то тук в София. Нескромна ли е тази оценка, доктор Табаков, и трябва ли малко повече да си вярваме като че ли с оглед всичко, което се случва в последните години, защото преди 15 или 20 години някой кажеше, че България ще е в тази позиция, в която е днес, много хора ще да го приемат с ирония и с огромно доза съмнение най-малкото. Никога не съм харесвал априорното подценяване на собствения народ или на политиката, която той води, и аз бих добавил, освен на председателството, имаше и други формати, един балкански, един среща Борисов-Ердоган, трети път среща Борисов-Нетаняхо, които всяка една от тези срещи всъщност беше много полезна. Първо да отчетем това, че се случиха. Много е трудно да поканиш турския президент, който си позволява доста фриволно поведение по редица политики, някои от които касаят пряко Европейски съюз, и този турски президент да види в твое лице евентуално посредник, чрез който той може да си говори на с Европейски съюз, ама не по начина, по който той е свикнал, с прехвърляне на някакви нападки, а такъв тип разговор, който да бъде полезен, да има полезен за сътрудничество, точно така. В този смисъл не може да научетем активната външна политика, която води България. Аз мисля, че тя е много логична с оглед на хронологията на управлението на Борисов. Като че ли предишните мандати той беше най-вече фокусиран върху вътрешно-политически и икономически проблеми. Сега, може би, когато почувства известна стабилност в рамките на страната, напълно логично и нормално обърна поглед вече и в по-глобалния регионален комплекс и ситуация. Сега, разбира се, ние вече казахме позитивното, включително за Северна Македония, но ако гледаме към Западните Балкани, по които, повтарям, именно България вкара отново в дневния ред на Европейския съюз, има все още някои източници на конфликти, които може би гостите, като много по-детално познаващи този регион, ще уточнят, но все още си мисля, че като такъв потенциален източник на напрежение е ситуацията между Сърбия и Косово. А втори път много, това е спецификата на самата държава, става дума за Босна и Херцеговина, която според това, че в рамките на този конгломерат от етноси вътре има различни потребности, всеки един от тях, т.е. все още има какво да, къде, включително българската държава, къде да вложи още дипломатически усилия, така че да видим това, което най-много искаме, а именно постепенната интеграция на Западните Балкани в рамките на структури, от които членува България. Не заради друга, понеже знаем, че колкото повече от нашия регионален контекст, с който споделяме повече общи ценности и приоритети, толкова по-мирен би бил този, иначе чудесно знаем, дискусионен регион, който по-скоро чуждото внимание е свикнало да асоциира с проблеми, с конфликти. Затова българският пример е добър пример. И в този смисъл Борисов може би е направил една коалиция, която не знам дали си даваме сметка. Ние обикновено отчитаме с кой управлява той в рамките на българския парламент. Обаче в случая като че ли имаме една балканска коалиция, в която като че ли Борисов отново лидира, но този път коалиционните партньори са един път Зоран Заев в Македония и втори път Ципрас в Гърция. Отново леви партньори, господин Харизанов, което подсказва, че със сигурност едва ли му е лесно, но в случая не можем да не отдадем заслуженето и на
и на двата общото, други... Тук е проевропейското поведение, в крайна сметка, независимо. Това е най-точно. Ако говорим за европейска интеграция на Западните Балкани, ние трябва да имаме ясна времева рамка за всяка една държава по-отделно. Вие споменахте и Босна и Херцеговина, и Сърбия, и Република Македония и така нататък. Значи тези държави, според мен, трябва да е ясно на нашия зрител, въобще и на хората като цяло, че те нямат никаква перспектива да влезнат в Европейския съюз утре. Тоест, тук говорим за много дълго време. Самия Европейски съюз, поне неофициално, вече ги е разпределил. Кой кога евентуално ще започне да... И това трябва да е ясно на хората. Аз не мисля, че сме мимикрирали в това студио по отношение на това, че няма да стане утре, че няма да стане едновременно. Това ще е въпрос на стъпки. Това, което на нас ни е най-важно, е да гледаме държавите, с които оперативно имаме най-пряк интерес. Вече говорихме няколко пъти за Северна Македония, но нека сега да върна въпроса. Особено това, че наистина тук имаме два много детални специалисти по този регион. Доколкото помня, имаше една такава идея, говорих и за конфликта между Косово и Сърбия, за размяна на територия. Искам да попитам, това все още актуална концепция ли е и ако е, дали въобще тя е реално възможна? Приложима. Това е реална концепция, която господин Станов ще ме допълни след малко. Е по-скоро концепцията, която по никакъв начин не би допринесла за благосостоянието на България и българите на Балканите. По никакъв начин. Защо? Защото тази концепция би отворила кутията на Пандора. Тоест, представете си една размяна на територии на Балканите между Косово и Сърбия, било то 1000 квадратни километра дори. Колкото и да е. Какво ще кажат, да кажем, в Република Сръбска от Босна и Херцеговина? Хърватската част от Босна и Херцеговина? Българските турци? Да. Примерно. Отваря се прецедент. Да, отваря се прецедент и рецидив. И господин Станев мисля, че ще ме допълни много добре. Темата, все пак основната на честа, господин Станев, възприятията за България извън българските граници и рисковете пред европейското бъдеще на целият Балкански полуостров съвкупно с Западните Балкани. Аз мисля, че ще прозвуча най-ентусиазирано, но смело мога да заявя, че към настоящия момент България не е просто фактор, тя е лидер на Балканите. И както обичам да казвам, ние, ако гледаме историята на Третата българска държава, имало е моменти, когато сме били по-силно икономически, по-силни военно, но никога не сме имали толкова висок външно-политически авторитет. В момента този, който може да помогне на Европа да се помири, защото най-конфликтният момент, ако изключим конфликта в Украина, най-конфликтният регион са именно Западните Балкани. Този, който може да помогне на Европа да разреши този проблем, сме ние. Ние сме тука. Ние знаем проблемите на региона, освен това ние си имаме и наша емоция там. Тук вече е момента, както ако направим мост към предишната част от предаването, да не позволим на т.е. да използваме тази емоция, за да продължим напред, а не да ни спира. Така че... Това е вашето възприятие. Какви са възприятията на хората, да речем, в Македония, в Албания, в Косово? Ами аз мога да ви дам страшно много примери за възприятията. Значи, в Македония говоря сред обикновените хора, защото тези, които имат достъп до медиите, нали, там вече говорим за друга паралелност, друга паралелна реалност, измерението Хикс, така да го кажем. Но обикновените хора в Македония възприемат България изключително позитивно и дори тези, които си позволяват от време на време да изтърсят някоя умнотия по отношение на България, си знаят, че там някъде има един, който ще им помогне, който в момента е много силен. По отношение на Албания ситуацията е още по-кристална. Значи, аз напоследък съм на няколко пъти засичам така сериозно заявени фрази, че пътя на Албания към Европейския съюз минава в София и София тя трябва да валидира своя билет за членство. Изключително често започва в Албания, когато става въпрос за България, разбира се, да се чува репликата, че на Балканите има двама големи политици, това са Борисов и Ердоган, и че за Албания е важно тя да е приятел с Борисов, защото той ще е този, който ще я заведе в Европа. Така че от гледна точка на Албания също ние изглеждаме, каквато сме, една доста влиятелна държава. За Косово няма какво да говоря. Значи, с господин Попов сме говорили и преди това.
В Косово хората имат настойчива симпатия към България и аз лично смятам, че българската дипломация тук е голям длъжник на България, защото тази симпатия не се осребрява. Защото ако тази симпатия, ако ние започнем да работим в тази посока, ние действително можем да бъдем реален посредник в разрешаването на този конфликт, за който според мен, за съжаление, ще минат няколко десетилетия. А пък конкретно за Босна и Херцеговина, може би най-нещастната държава, в която аз съм бил в живота си, защото там навсякъде, където минете дупки от куршуми, спомени, кръв и така нататък, хората в Босна и Херцеговина и по-точно тези, които може би са най-нещастни, именно босненците, казват, че за тях България е примера. Това е една държава, в която, както не мога да се спомня точно думи, не беше нещо, нема те пачка за вярата. Тоест никой не те бие, защото си различен, защото вярваш в нещо различно. Аз смятам, че там също имаме много какво да направим. Още повече, че с друга държава от Западните Балкани, която е член на Европейския съюз, а именно Хърватия, ние имаме общи цели, общи приоритети и в тази връзка можем тези общи цели и приоритети да ги използваме, за да стъпим като авторитетно в Западните Балкани, включително и в Босна, и цялата тази комуникация ние да бъдем арбитър между споровете. Това е напълно възможно, но зависи дали ще си повярваме, дали ще го реализираме. Като че ли сегашното управление си вярва, доктор Тураков, че София е Брюксел на Балканите? Това хубаво, че си вярва, но въпрос има една по-прагматична страна и то е въпрос на пари. Който има илюзията, че можем да водим външна политика само с лозунги, няма как да стане. Тази външна политика трябва да бъде подплатена с много ресурс. Дано ние нямаме ресурса държава на Китай, например, за да им кредитираме правителства и да им строим без пари инфраструктура за печелим влияние там. Това е абсолютно така, но въпрос е поне да осигуряваме необходимия ресурс на базата на пропорциите на собствената ни държава и на тези, които са около нас. Защото такъв ресурс за... ресурс за всичко това, което вече бе споменато. Преки инвестиции, културно влияние, всичкото това, купуване на приятели, ако щете, лобизъм. Да, може би не изглежда толкова романтично и благородно, но това е съвременната външна политика. В прагматиката на външната политика няма нищо благородно и в крайна сметка. Трябва да се мисли прагматично нещата. Когато говорим за прагматизъм, говорим за пари. Трябва повече пари да се инвестират, включително в тези всичките топоси, от които очевидно, че имаме. Пари за дипломация, господин Попов. Ами, много е лесно ние да говорим за лозунги, както вие казахте, и да веем байряци, как всъщност ние сме лидери на Балканите и така, и така, и така. И в същия момент българския културно-информационен център в Скопие да е с бюджет от 300-400 евро на месец. Това е много интересно и искам така нашите нашите зрители да помислят по тази тема. Как всъщност всеки, нали, като пине 6 ръки и казва Македония българска, междувременно институционално организацията Българския културен информационен център в Скопие, който трябва да се занимава с българска култура и промовиране въобще на нашата държава и така нататък в Скопие, има бюджет, колкото една минимална заплата в България на месец. Това е интересно, което хората да помислят. Как се промотира култура в страна с култивирани свирепи антибългарски настроения с 400 евро на месец? Не се. И това трябва да се обадиме на сърбите, да ги попитаме те какво правят. Защото когато човек отиде в Скопие и си пусне телевизора, кабелна телевизия, да кажем, може да има 60 канала, 20 от тях ще бъдат сръбски. От тях 40 примерно ще бъдат македонски, 20 сръбски, нито един български, това е и босненски положението. Има. Има всякакви други, освен български, но 20 сръбски минимум. 20 сръбски. Докато ние, като си говорим тук за български национален интерес, анализи и така нататък, трябва да си поставим ясната диагноза какво сме направили и какво правим в самия момент, дали работим за нашите интереси. Като че ли правим всичко, което е нужно, но тук, в България, на срещите на върха, на всички форуми, които се организират и във връзка с председателството и срещите, които Борисов организира, няколко срещи на върха на Балканите с участието на румънския на министър-председател, на господин Ципрас, на сръбския президент, на госпожа Барнабич.
но ние правим всичко, което трябва, но като че ли само тук. И това е, което и господин Попов казва. Това е едната част от стратегията, именно да превръщаш България като притегателен център, от който очевидно, че прави впечатление на много хора от региона. Но след това изпращаш 300 евро в Скопие. Тоест, до тук спира работещата стратегия. Това е идеята за дипломацията, да. Тоест, не трябва да залагаме само на това. Това е чудесно, че България служи като позитивния пример и това се отчита. Но в следващия момент българска държава трябва да направи едно последващо усилие, което усилие е свързано отново, ще повторя, с пари. Разпознавате ли, господин Станев, устойчива политика по работа извън границите на България от страна на българските политици, или те се присещат за тези райони само около избори и около някакви дати и чествания? Формално посещение на паметника на Мара Бунева, формално посещение, да речем, в западните покрайнини на определени... На Мара Бунева български политик не е ходил. Аз тук най-после... Не съм сигурен, че не е ходил български политик, господин Джамбарски. Да. Евродепутат, да. Значи, аз тук ще ви отговоря ще цитирам почти дословно един от лидерите на българските организации в Албания. По време на среща с премиера Станишев, който бил изключително щастлив да види, че в Албания има хора, които говорят български. Ти да видиш. И го питал на въпросния човек. Аз не съм сигурен, че господин Станишев е бил много щастлив, но да, извинявам се. Сега поне дал вид, че е щастлив, сега знаем ли. Важно уточнение. Когато запитал въпросния човек, ти от какво имаш нужда, той му отговорил следното нещо. На 3 месеца, по 3 минути да се сещаш за нас. Само че какво се оказа? По отношение на Албания, говорейки, нашата общност там е тотално забравена. Ако погледнете в Тирана, почти всяка голяма държава си има свои гимназии, свои колежи, университети, т.е. държава, която има интерес в Албания. Ние сме най-скромни. Нищо нямаме. Мисля, че наскоро се отвори нещо като неделно училище. А трябва да продължа позицията на доктор Табаков. Това е мястото, където ние трябва да инвестираме страшно много. Български училища, защото това са все пак училища на държава, член на Европейския съюз, трябва да бъдат отворени във всеки голям град в държавите от Западните Балкани. Конкретно тези, които нас не интересуват. Македония, Албания. В тези градове, примерно в Албания, в които има значителна общност, които говорят майчин български език, трябва да има гимназии. Трябва да се изключи договор, ако не отворим собствено училище, договор с държавата, да могат да се признаят взаимно дипломите, за да можем ние да привлечем тези млади хора, които имат майчин български език да учат, и по този начин да селектираме част от бъдещия политически елит на държавата. Това е едно място, което ние страшно много изоставяме и действително вършим много работа от София и в Брюксел, но там на място сме скромни и, както Симеон каза, за съжаление си оставяме с лозунгите на маса. Евродепутатът от ГЕРБ Андрей Ковачев проведе една дълга битка и в крайна сметка в резултат на тази битка беше признато най-накрая българското малцинство в Албания официално и по националната им телевизия вече звучи българска реч. Да, това беше една национална кауза, която ние спечелихме и всички трябва да бъдат щастливи от това нещо. Продължение на 80 години се води тази битка. Кога е била забравена? Естествено, по времето на комунизма тези неща са били забравени, са били забранени, но в крайна сметка ние вече го спечелихме. Ще си изненада е научил, че има българи в Албания. Естествено. И ние, очевидно. И ние влизаме и неговите там. Собствени родители и всички останали са отричали, че това нещо е факт. Но и това, което Станислав каза, това, което и Мартин казва, ние трябва да разполагаме с бюджет. И хората трябва да знаят, че българската външна политика се нуждае от средства. Значи, Министерство на външните работи в момента има по-нисък бюджет от Министерство на културата. Министерство на културата е с много, много, много нисък. Това, че даваме Министерство на културата като пример за Министерство на нисък бюджет, хич не ме радва. Ами не е хубаво. Нито едното, нито тези две министерства трябва с най-голям бюджет. Най-вероятно никое министерство не иска да е последно по финансиране. Даже аз ще продължа там, като свърши Мони, бюджета на Министерство на външните работи е по-малко, отколкото на едно турско консулство в Гърция. Да. Може би можем да обобщим. Извинявай, Мартин, искам само нашите зрители да чуят. Турско консулство едно в Гърция, в Комотини, мисля, беше. Гюмюрджина. Да, точно така. Единственото консулство там на Турция има по-висок бюджет от цялото българско външно министерство с всичките посолства и консулства в чужбина.
Не съм сигурен доколко този паралел не е адекватен на фона на сравнение пряко между обема и размерите на турската икономика и на това, което турската държава събира като данъци, има възможност да харчи, но да, факт е, че има не, много. Адекватен е, че има точка много какво да се желае. Разбрах. Доктор Табаков, последни думи. Може би ще обобщим тази част на преданост, това, че може би стигнахме до консенсуса, че понятието България е по-широко от понятието България, ерго който и да управлява тази държава, трябва да го отчита това нещо. Точно така. И да полага съответните политически усилия, независимо от моментната конюнктура, била тя външнополитическа, финансова или каквато и да била друга. Да, българи, за изненада на господин Станишев, има и извън границите на България и да, българските политици са техни длъжници. Разделяме сезонови новини и продължаваме след минути в четвърта част на реакция.